Ето, приятели, поредната рибка. Всяко изтичане са долу горе. Древни, ама рибки. Хванам някоя друга рибка, да сега имам 5-6 за отрицателно време. От 15 минутки изчам. 10 рибки почти имам. Ето, приятели, още една рибка. Всяко изтичане просто. Кой кажеш? Ми пускай ga от пък. Ти улово с жили, бе. Ти улово с жили си, бе. Тя ни мръда, бе. Виж, бе. Цялата отвънка. Бая, трябва да ти хубава виришката. Фащаме се тук сега, да видим какво ще е положението, да пусни малко камерата. Бадига е наградила. Давай, аз не мисля. Трипъл, Мартине! Тя на Мартин браконерската фаната. Ба, тази съпа не са гъри, гледай коя рибка. Неговата говорим, моята направо прави изганация. Сега въпросът е един, да кепам или да не кепам? Аз сега не. Това е моят въпрос, да кепам или да не кепам? Сияне, твоята риба избяга, докато караш кепа, бе. Чай, ще кепа. О, той Стоян не може да работи един с кеп. Аре, ой, много ма си ереш, навия, бе. Пак ти смотнах на рибата, от 3 пъти аз сега. Нави. Аре, Стояне, аз по-големи от теб ги вара сам, ти ви 5 човека, там не може да направи цена риба. Добре е рибката пак. Долу горе, все таки е иззад, ама няма някой по-хубавата и да подърпа. Аз дали имам вече на 20 риби, бе? А? И ти колко ти фащаш 5 риби, дава на всеки риба и то голямата работа да стана. Нормално да ти 5 риби са нещо вау. И накъва, обиколих ти половината тънджа на 2. Оф. И тази не е лесна. Не е лесно и да фащаш, не е лесно и да не фащаш като цяло. Ма по-голям кеф е да фатяш, да фатяш. По-голям кеф е да фатяш, колко да не фатяш. Нямаше ли вълни, тази пувка от камерата ще я се вижда. Има много вълни. Ба дигаш ga ти на гърдина е хубаво. Гледай! Джейно, само кръви въни си продават. Ма проблема е, че не е оттам. Остана тази риба полудя в краката ми, бе.
Какво да направя? Аз нямам от 15 минути, бе. Ви се карате тука с... ви тука викате и карате, аз... Ко старало? Да гори, бе. Така, бе, от прека ще изчезнем. Дай, Марти! Сакат! Сакатник! След всяка, приятели, след всяка риба подам по една пращица с малко черавчета. Хоп. Тая слушай малко, малко беше. Ай, по-тихо, да не сме на пазара. Сменям черав, да. Много ги гризат, бе. Трябва ми спонсор за черви. Аз съм ги на 3-4 белички. Тия дребуси. Надигат лев. А там и най-малко риско по драчетата. Причукана. Ето, колеги. Много дръпаше, бе. По-кротко. Искам да си кротка. Ще бъде изпусната във водата, но след 4-5 часа. Защото... Добре. Тая монета много добре се сгънала. Айде, ти много борба даваш, бе. Какво ти стана? Поне се борят, не са някакви много огромни риби, но се борят доста, правят ти кефа. Как така. Ах, то кеп. Оп. Старва го това кълване. Много гадни вълни има. Изтървах го. Нищо. Пак. Обаче искат рибки задържани. Задържиш ли веднага кълвата? Ето. Поредната. Тя даже май малко по-добра. Повече натиска.
става добра. Тая рибка е по-добра от другите. Още като закачих, ми стана ясно, че ще е по-бивателна тая. Оп, ето и моя колега също вади риби. Кепчи, кепчи! Това е, приятели. Хубава е рибката. Долу горе. Става. Живарника, после за една голяма снимка. Ще видим какво ще е положението към края на деня. Значи от към рибки долу-горе е добре вече положението, защото рано е още, макар че рибите се кълват. Още малко директно в екшен да ги хващаме рибите. И ако вече много ми намалее батерията, ще я спра малко камера, да включвам само при по-добри рибки, ако е нужно. Тая не можа да е ковна. Не. Приятели, после ще се включа пак, ако има някой по-добра риба. Приятели, отново се включвам. Бая наскубахме риби, просто малко почва ми омръзва вече да разнообразим малко с камерката. Почна ли за това, че много древо си, ама от такова не се опаквам, имало и по-лоши времена. Дребо си. Кот дой. Тук-там, даже не тук-там. Те сами дребови са по-редки, ама нали фащаме, какво да си говорим, фащаме. Може ще почнем да омаляме, с малко ще се прави барбекю работи, ало. Трябва да се иде. Гладна мечка хорони играй. И не знам. Тъй ще сигурно работата. Да им кой положението по-късно. Може по-късно да излязат малко по-големи. Тук по-нагоре един човек от мен, един човек фана. Голяма риба. Към килограмче. Гърбавица. Има един проблем. Що я взима рибата. Нали като нас. Да я пуска. Мисля, че ти бомбите на човека. Но мразят те някой да има до мене. Освен моите приятели. Някакъв случайен човек. Да стана отгоре. Стана матраша. Почна да фаща някакви големи, почна да храни си армии. Някакви галсти. И взима рибата. Бахти и пенчето. Ще не е хубаво това да взимате рибата. Его и сега един човек отзря ще отиде. И така, приятели, нещо ми мое, не винаги всичко изчене, не някой изчене гол за гол, ама има градите от време на време. Айде, докато стиче, ще хвърлим черав. Много гарен вятъра, той е птен в сряда, това много ли се бях включил, че не може да мъчите сигурно, то такъв вятър.
Какво ни пукат от среща. Фърлим 2-3 пращици, двечки. Най-вероятно. Някой че мърлява пак. Моронаще. Сега ще ми секне риболова и толкова. Работа, знаеш на къде отива? Работа отива към барбекю. А тъй като почна да мисли час пред мен направо издивявам. Подно да ме закачи, да те имам и тебе в рибара. Пак трябва да съм отивам отдаш на Иван. Ти ли го разбрах? Кой го разбрал? Ей, Стояне, оня човек отсреща и той почна да фаща. Трипъл! Ние тримата почнем да фанаме едновременно. Сега ще ви че риболов ще спре. Гаранция, че риболов ще спре. Той сега там човека мърда, че рибата взима. Еми даре. Тя ще да я пусна в водата. Какво стана? Скъса ли? Така е. Няма храна, са някакви. И ми направи си просто двоен вирбел го пак. Ще идем ли, бе? Ще идем ли? Не, просто питам, бе.
Аз така ще направя, бе. Че вече огладнявам нищо. Ето, колеги. Ей, стига, бе, да се отърва втори път, бе. Така, като ние стъпихме вече. За дрова ли да отидем малко? Мартине! За малко дрова ли да отидем? Що? И то е семевка ли, бе? За дрова, бе. Тая риба ще е хубава, че не се откача, че много станаха откачените. Ти закачи в космоса. Дабъл, колеги. Това е дабъл. Ето вижте, една балонетка с гъната, втора балонетка с гъната. Добре, ко. Да, ама тази риба не можахме да реализираме нещо. Ама викам да отидем за дърва, ама ти имаш проблеми, пък и... Дай. Се силваш ли работа там? Твой ритуал. Стой, ма, кротко. Аз имам по-голяма днеска, Стяне. Пускам. Не можахме да ги изкараме и двете, Стяне. Гадно ми се. Не, добре, ко. Не пречи много. Той от хубавия вятър задържа самата пувка. Самия вятър духа кората и задържа пувката. Щом не от гадния вятър не е проблем толкова. Само да не се чупи някой болнеза пък. Може би при голям напън. 3 метра. Голям късмет имаш, Мартине. Опа. Знаеш кой е интересен днеска, Стяне? Нито един път не съм закачил. Какво станало? Как няма, бе? Някой път тия нима бъркат. Виж, как не виждаш такива пъвки от моята антенка? Сега, примерно, моята антенка не виждаш, те ли? Нали ти било уж по-трудно работи глупости. Чай, че от толкова приказвам много кореми мах. Ние страната от трица сме тука. Да. То бил и да пътуваме, вече не знам, трябва да горе 12 тръгна откъдето съм. Ама нямаш какво правим. Абе, страната ни беше много топло. Къде надолу?
Да, ма някак да отидем ние с колета. Да. С колета мой по черния път, ма не е гарантирано дали ще фанем. Ой, Мартине, кажи! Ми стане много напъна. Аз отива пям. Стоян стане невероятният доктор Пол. Долу горе стана долу, ама не баш. Ари бе, как така не ги пуска направо бе. Сега съм мъчен да откачам, не мога камо ли да се откачи сама рибата. А хубава е ли или твоята или? Тя като моята. Да, тя във водата изгледат големи, ма бая бройки ми вече, имаме 50 бройки почти, нали? Сега не ми се дига живарника, много ще излопа, иначе не ми преш да го изкарам, ма... То ние откъп сме дошли долу-горе, всяко изтичане е гол за гол. Ма някой път удряме и греда. Нали Стояне? Всеки изстрел е гол, ама някой път удряме греда. Сега ще фура една прашка. Не сме като вчера с шепите направя мятане. Ще и тя ги пратим от среща. Готово. Не ще да правя. Да дигам живарник. Да видя колко имаме долу горе, да знам някакво ориентирано място, време тъй. Само да не стане падаци, а пък. Стой по-нагорич. Кратко. Що добре, Стояне, за колко малко време, колко риба имаме. Ще има за снимки, бе. Това е ясно. То не е само технически, и по умения сме добри. Младите надежди, какво да кажем? Какво да кажем повече от това? Пак ли фана? Да, то с черви стават работи. Без черв мой само и ти да се изтичаш на празно и... Долу горе. Той оклеиска черв, за и тази работа. Не искаш една степичка и ти да захраниш пред тебе, ма и той иска, не е къде да не иска. Не, това е някой кефала, но набила надолу. Не, че му влига. Някой е лайч. Не. Хайде сега е дубъл, малко закъснява, ама... Какво да се прави? Изкарай, заплетем! Лавък! Бъди пулката, ще се качиш ти, бе.
Стояне, ние пукаме шорт, ние направо ги цепим, бе. Аз ли, бе? Риба, кола фана. Да не се кам, Мартин, Владев да ни фащам риба. Аз ги пукам тук. Аз имам повече риба от теб, Стоянчо. Готово, свърлих. На всеки 20 минути тази камера се рефрешва сама. Като стане повече от 20 минути видеото, тя спира да такова. Той там си уръчи толкова, да я знам. Едно знам, че аз направим цепа шорти и това е. Право ги начупих. Абе хубаво и сега станаха дребни нещо. Да, какво се оплакваме? И на по-зле сме били за това, че ще става хубаво ударено обаче. Сега днеска аз сме изтървали вече един път. Днеска сме изтървали вече един път. Защото виждам, че има дупка в страни. Аз 10. Бая риби, аз началото утка. Само още първите 30 тичания имах 3 откачени риби. Заради тия вълни не може да свикна на пувката, тъй хубаво как да я гледам. И затова не мога да ги защитам на време. Уй, се че тази рибка. Риба фърлиха, какво да фърля? Една манинка. Ма как стана това номер тези зачитка много? Те твоите риби долу-горе всички са в Мартин живарника, нали? Някои изтървахме, не можахме целим живарника. Твоите баш всички са си при Мартин. Имаш при мен 2 риби, една даже. 2. Имаш 2 риби при мен и една не целих живарника. Не, нямаш толкова риби тук, сериозно. Ти една ми даде с кепа, една кепнах, значи да, 2 риби. А? Къде бе? Това пък направо, гледай какво прави. Да не си клон да закачиш на Мартин върицата. Той направо ще се бори да работи, докато да си вземе върицата. Ти гледай, счипи върицата пък. Че този клон ни падна хубаво. Трябва да взимам пауърбанка с мене. Ами нищо чудно като цяло. Май виждам една пувка там. Бе, това вятър рептен силно почна да духа аз. Ах, това ловкия, гледай какво ги прави. Ето, приятели, гол за гол всяко изтичане, долу и мерни рибки. Добре, само няма ток на камерата и малко те стават нещата. И аз ще ги пробвам, ли? Ще изтичам няколко пъти, не ще почна да ги фащам бая по-често. И мисля сега да пак да оставя малко камерата включена. Да в ефир да фащам. Дали това ще е първата бонус рибка за деня, Стояне?
Дали ще първата бонус риба или пак е чумурлива? Малка при това. Има по-малки, по-едри иззад. Аз съм най-както. Често, дали малко ще ви. Кой правиш при мене, бе? Някой ми звъни. Ще е хубаво да дигнем. Да. Добре, фащам ги всяко изтичане. Направим покълно с шорите си. Да. Всичко да. Ху, ай, че се потапя тази пувка малко по малко. Ай. Най-неподходящия момент ме търсят. Сега ми е интересно, без забравя нищо, без задържам глупост, дали ще ме клъвне и тъй, дето погледна ме кълве. Аре, дигня тази чумурлига, бе! Да то дрепа с ливари, бе! Бой, не мога, дигни, аре, дигай го, бе! Сега ако иска, дай си върни, ще покажа как се дигат риби. Ето, казах гол за гол и станаха нещата. Аре, дигни я, какво са гъни? Да, стопа стои права. До 30 грама гънела са. Ура ми са гъни. Виж, те братчета, бе. Е така спрей. Штрак. Бой, да клей са. Да, може да ми дадеш рибата си скепа да пуснем живарника пък. Ей, тази върси тръгва да тръгна. Тръгва. Гол за гол, малко по-древни почна да иззад, ама. Да, скепа си.